национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. О, я виж тук какво имаме. Песни, песни. Много песни. Виж тази. Милка на Портис дуеше, Милка на Портис дуеше. Знаеш ли кое е най-хубавото? Кое? Че автора на този сборник е при нас. Така е. Който е събрал 471 непубликувани народни песни от Етрополския край, от Северняшкия хубав наш край, така че пък на нас сега ни е изключително приятно, нали? Защото той е с нас. А пред мене са две очарователни, млади, талантливи дами, Лина Мачева и Юлия Гатерова. О, много ти благодарим. Радваме се, защото нас ни събира не само гостуването ти при нас и в нашите фолклорни предавания, и това, че сме работили заедно. Ти си аранжирал песни за нас, концерти сме имали съвместни, така че сега пък ни е още по-щастливо, защото представяме сборника ти. Едно друго амплуа твое. Много важно, много ценно, защото малко хора се умяват да се досетят за този момент, в който ще трябва да съберем богатството на народната песен и въобще на българския фолклор. Така че ти си един от тези много важни за фолклора хора и ти благодарим за това. Твой сборник Народни песни от Северна България е пред нас и днес ще поговорим за него. За начало да кажем, че Ангел е един прекрасен гадулар. Виртуозен, дълги години част от оркестъра за народна музика на Българското национално радио, отскоро пенсионер. Млад пенсионер, моля. Точно така, млад пенсионер, но аз смятам, че пенсиониран музикант от оркестъра няма, защото вие продължавате да идвате, да бъдете с нас, така че няма как той да се разделим. Той сега го каза, човека идва от концерт вчерашния ден, така че продължават тези участия. Фолклорът е зараза, тя е до край. И сцената също. Понеже стана въпрос за сборника, искам да споделя с вас, че този огромен труд е резултат на вътрешна потребност. Съзнавах предварително, че ще бъде изключително трудно за събирането на песните, защото извора в момента не е този, който е бил на времето. И че голяма част от носителите на това безценно изкуство вече няма. Ги няма сред нас. Но независимо от всичко, аз тръгнах да го правя това нещо. Съзнавах, че тази дейност ще изисква време. То няма да стане за една година, няма да стане за две години, че ще бъдат нужни пари, доста пари. Най-важното, че ще бъде нужна много енергия и търпение, за да можеш да събереш толкова песни, колкото наистина успях да събера. И както в предговора съм казал, имах усещането, докато работих върху събирането на тези песни, на златотърсача. Имаше дни, в които намирах по една златна прашинка, понякога по 5, понякога по 10. Имаше дни, в които не намирах нито една. Не напразно оприличавам народните песни в този сборник с златните прашинки. Те бяха освен злато, те са освен злато, те са и диаманти, те са и нещо, което е безценно. Съзнавах, че трябва да го направя това нещо и да го оставя за бъдните поколения, защото това е народопсихологията на моя край, това е културата на моя край, това са традициите на моя край, това е историята на моя край. Така че, слава Богу, след 7 годишен труд сборникът придоби реалност и вече в рамките на една година имам ретираж на сборника. Тук трябва да благодарим и на мюзикаутор, които са спомогнали това да се случи. Както виждаме, те не правят само музика с нас, те правят и други важни неща. Така че много е важно наистина човек да има подкрепа и се радваме, че има хора, които се сещат за това и дават своето рамо. По линията на културния фонд на мюзикалто се случат много хубави неща. Смея да твърдя, че мюзикалто беше първата институция, която откликна на моя проект, беше одобрен, финансово подпомогнат и така се тръгна.
Така че огромни благодарности на Music Author. Те правят много хубави неща за опазване на нашето културно наследство. Предстои в бъдещите ни срещи да видим точно това и да чуем точно това. Разкажи малко за процеса, за самата специфика на събирането на песни. На мен лично би ми било интересно да чуя как се случва. Примерно един ден от твоето търсене. Един търсачески ден, опиши за нашите слушатели и зрители. Нито един от дните не беше еднакъв с другия. Срещаш се с различни хора. Много често имах информация за дадена жена, възрастна жена, която знае много песни, отивайки при нея и се оказва, че голяма част от песните, които тя е знаела на млади години, в момента те са някакси са забравени. Голяма част от текста вече го няма в паметта и мелодията е вече понякога до такава степен деформирана от годините, че не можеш да разбереш каква е мелодията на песента. Понякога е една и съща мелодия с два текста. На мен ми се случвало също, когато съм търсила така песни в годините. В други случаи, дори имаше такива, в които 80 годишни жени бяха си изключително прясна и свежа памет и си знаеха песните до край, знаеха и мелодията и така нататък. Случаите бяха съвършено различни. На 90% от информаторите в този сборник бяха жени. А случвало ли се някой да ти откаже да ти пее и да ти сподели песните си? Ами, да. Имаше случаи, има хора, които са консервативно настроени и смятат, че това е нещо, което трябва да го отнесат със себе си, а не трябва да го споделят и че това, което им казвах, че това нещо ще бъде издадено на книга, че това нещо ще остане за бъдните поколения, тези песни да продължат да се пеят от младите хора на България и така нататък. Някак си това не помагаш. Много рядко бяха такива хора, но имах и такива хора, които бяха изключително консервативно настроени и отказваха да отворят вратички към това, което са запазили в паметта си. Аз съм чувала много интересни истории за така хора, които събират песни. Мисля, че за академик Кауфман беше историята. Тръгвайки с онази стара тежка техника, едно времешна, в едно от селата, в които отива да търси песни за запис, записва съответната дама, която сигурно горе-долу на 80-90 години, при което тя в последствие осъзнава, той пускайки тя да чуе записа, осъзнава, че чува себе си оттам и започнала да плаче и да се вайка колко е страшно. И че това е дяволско нещо, техниката. До известна, понеже в момента правим паралел с миналото, до известна степен давам си сметка, че и на Кауфман, и на Васил Стоен, и на всички други наши бележити дейци, които са вървяли по тая пътека, им е било в едно много по-лесно, отколкото на мене. Значи източниците са били много, много повече. В едно село, примерно, те могат да съберат не знам си колко стотин пес. В моят случай не беше така. Много беше по-трудно с намирането на източниците. При мен беше по-лесно в това, че разполагах с много добра звукозаписна дигитална техника, което след това ми пък даваше добра възможност, когато мина към следващата фаза на работа с дешифрацията. Аз имах кристално, бистър и чист аудиозапис и това ми даваше така улесняваше ме при нотацията на самите песни. Старах се обаче, когато правя, това е много важно да го отбележа, старах се, когато нотирах песните, да запазя песента максимално в нея изборен вид, да не си позволявам свои изволности, да сложа орнаментиката там, където е сложил автора, да не слагам самоцелни орнаменти където дойде. Доколко съм успял, не знам, но мисля, че сборника почива на една чисто автентична основа. И смятам, че това е неговата
стойност. Толкова много хора са се докоснали до теб, ти си се докоснал до толкова много хора в този сборник. С песните разказваха ли ти истории? Примерно тази песен е пяла баба ми, когато правеше това и това. Имаха ли история? Винаги. Винаги. Значи всички песни са свързани с част от техния живот и с определена дейност. Много от хората разказва как на времето, как се е създавала народната песен. Много от песниците са се създавали в труда, в вършенето на някакъв вид дейност. Примерно жътварката. При нас жътвата не е толкова популярна, защото ние сме планински район, но независимо от това е имало и такъв обичай да се жене. Много често на жътва са се създавали песните. Когато е работила жътварката и е била млада мома, да речеме, тя хем работи, хем твори. Тя създава и песента, тя създава и поетичния текст. И вечерта, когато се прибира вкъщи, тя се облича в най-хубавите си дрехи и отива на седянката. И там е съответно премиерата на песента и на седянката. Седянката е била едно своеобразно място за разгръщане на талантите на хората. Мома по какво е харесвал на времето една девойка? По това, че тя е работна, по това, че пее хубаво, по това, че играе хубаво на хорото и може би най-накрая, че е красива. Значи тук може би се тръгва по един обратен ред, по който днесните момци харесват дадените дами. Така че има някаква зависимост, някаква нова естетика в днешното време и така нататък. Важна е визията, не съдържанието. Днес да. Да. Но аз съм почитател на този модел. И така, тръгвайки отзад напред, всъщност вече трябва да се върнем и в наши дни. Как виждаш реализацията на песните в този сборник? Освен, че те ще останат по този начин, надяваме се, за много време напред, нужни на съвременните изпълнители, на хората, които изследват фолклора, които искат да знаят повече. Чуваш ли някой от тях вече записани? Иска ли ти се така да стане? Искам да кажа, че сборника вече е в цяла България. Освен, че е в цяла България, той отиде и в Канада, отиде и в Америка, отиде и в Германия и наред други места. Много хора се поинтересуваха да го имат този сборник в къщи. Освен хората, които са тясно свързани, професионално свързани с фолклора ни, много хора, които нямат нищо общо с българския фолклор, пожелаха да притежават този сборник. Убеден съм, че този сборник, освен в училищата по български фолклор, както те не са малко, те са много в България, ще бъде ползван с учебна цел. Така и във висшите учебни заведения, в които има такива профили. Това е отлично помагало за преподаватели по народно пеене. Това е и един документ, който за изследователите от БАН могат да го разгърнат и да почувъркат малко повече в него и да извадят редица изводи за това какво се случва, какво се е случвало, какво се случва в това малко петънце на България. Така че сборникът отиде в различни ръце. Не само в ръцете на музиканти, но и отиде в ръцете на хора, които обичат българското, обичат българската традиция, обичат българската народна песен. А те понякога имат друг поглед върху нещата, дори по-обстоен от нашия музикантски поглед. Защото ние виждаме нещата по един професионален начин, в едни други рамки. Както всички започваме със слуха си, т.е. не сме обучени все още. Вече после като минеш през обучението, затова много хора казват, че учейки се в училище, губим някаква степен своя талант, първоначалния този, който е бил преди да започнем професионално да се обучаваме. Така че, може би, получавайки го и други хора, те ще видят в него нещо различно. Ще ги развълнуваш по друг начин. Така е, обадиха ми се от Япония. Дори
наши приятели, любители на българския музикален фолклор, които всяко лято са в България и им се иска да докоснат всички ниши, в където е всички петенца в България, където има такива запазени гнезда на българщината и на българския фолклор, в ония чист негов автентичен вид. Така че този сборник отиде дори в далечна Япония и дори те ме сюрпризираха с това нещо, че са научили еди кои си песни и дори ми ги пуснаха на видео по интернет. Чудесно. Тук искам да се спра на един друг много съществен момент в този сборник. В процеса на работата установих, че в нашия край са привнесени песни от други региони на България. Много често се случва така. Редица тракийски песни, които аз ги познах. Буквално има песен тук, която е включена в сборника от репертуара на големия тракийски народен певец Йовчо Караиван. Точно така. Но аз си включих тази песен тук и отдолу под линия обясних, че това е песен, популяризиран от известния тракийски народен певец Йовчо Караиванов. Но в този край на България тя се пее в този вариант и в северняшки стил. Това говори за нещо друго. За великото преселение на народите от един район в друг. По редица причини. Било исторически, било някакви други. Така че на времето в този край на България е имало няколко махали. Еврейска махала, арменска махала, циганска задължително. Какво друго? Арменци, да, евреи, да, и още нещо. Македонска махала също е имало. Така че цялото тази шарена черга от етноси в този район, всеки един е допринесъл нещо, по нещичко, за да направи цвети си такъв фолклор, какъвто така се постарах да го издири и да го опиша в сборника. Като ни разказа така, човека гори вътрешно. Откъде идва този твой афинитет към песенното изкуство? Защо един инструменталист посяга да направи сборник с песни? Да издира в сборник с песни? Когато започнах в радиото 82-а година, аз започнах да работя с едни музиканти, които когато правиха хората си, те се опираха на народните песни. Голяма част от моите колеги, искам да спомена конкретно името на Стоян Величков, който си правеше неговите инструментални неща на базата на народна песен. Той хваща една или две или три народни песни и тези народни песни той ги връзваше така с редица интермедии и ги правеше на едно народно хоро. Така че, може би това в някаква степен съм унаследил от тези наши стари майстори музиканти от едно време. И аз ще се върна пак назад. Върни се. Понеже се сещам, че с Василка Андонова имахме среща, при която говорихме конкретно за една нейна песен, която се изпълнява и в Пиринския край много, откъдето съм аз. И всъщност нашите хора там си я смятат за собственост. Пък твоите хора, северняците, си мислят, че те са я измислили. Но реално Василка Андонова е първоисточника на тази песен. Точно така. Аз ще направя едно обобщение, ако позволите в случай. Хубавата песен няма регион. Да. Това ме навежда на мисълта. С Юлия тук обмисляме едни идеи. За една песен точно от моя и от нейния край. Всъщност ние първо поспорихме на темата наша ли е ваша ли. Може ли леко да запеете, да чуем за коя песен става дума? Давай. Кичице буйна лобода, кичице буйна лобода. Дай ми нож да се пробуда заради вашата махала. Тази песен е много популярна и в нашия край. И това потвърждава казаното преди малко от мене, че хубавата песен няма регион. Но
Както казват теоретиците в българския музикален фолклор, най-характерната особеност на нашия фолклор е неговата вариантност. Тази песен се пее в нашия регион, обаче тя е вариант, може би, на тази песен, която се пее в... Да, не случайно са и тези песни, в които се оплаква заминаващата надалеч девойка през 9 села в 10-то. Тя също е носила своите песни. Ако отишла от нашия край във вашия край, е съвсем логично да си е занесла нейните песни там. Точно така. Че тази среща на различни песни, еднакви всъщност, в различните региони, съвсем не е случайна и няма нищо лошо в това. Ние не може ли да съживим това усещане за тази песен и в твоя край, и в моя край, да направим един дует, Ангел да ни го аранжира? Тази песен, между другото, е прекрасна и аз с удоволствие би се хванал на тази идея да направя един аранжимент и то в вариант дует. Хубавата песен дава много идеи, така че тази песен би станала не по-малко красива и в дуетна форма. Още повече няма я в много форми, много варианти, така. Но нали пак да наклоня везните към нашия край. Тя е част от постановка на ансамбъл Пирин в Горбечийски танци, участва тази песен. Така че тя си е наша. Ще я смесим. Това, което искам само да добавя, когато разгръщах сборника на Васил Стоин, защото когато тръгне човек да прави такова нещо за първи път, е невероятно трудно. Не знаеш откъде да започнеш, как да започнеш и към кого да се обърнеш за съвет. Много е сложно. Тук не опират нещата до онази прагматична страна да тръгнеш с техниката в джоба и да събираш песните. Значи ти трябва да имаш ясна концепция какво правиш крайна сметка. Как искаш да приключиш? Добре, това, ще ги събереш тези песни. Да. После. Можеш ли да седнеш да ги дешифрираш? Умееш ли да дешифрираш? Защото тази дейност на дешифрацията е тясно специализирана. Малцина наши нотатори са успявали да дешифрират песента близко до оригинал с ноти. А знаем, че нотите са една условност в фолклор. Особено в фолклор. Условност. Една условност. Така че независимо от това, че се знава, че ще срещна по пътя си много трудности, като Козирог тръгнах директно напред. И по пътя си срещах много трудности, но това не ме прекършваше и не ми казваше. Вярно, имаше периоди, в които си правях малка почивка, в която почивка трябваше малко да осъзнае какво се случва. И това, което съм го събрал, да поработя върху него, малко да го систематизирам и след това да продължа да търся други песни. Не исках да правя някакъв сборник с 50 песни, с 70 песни. Съзнавам, че Северна България е една много голяма фолклорна област и че могат да се намерят песни. И това го направих и дори на инат на някои хора, с които исках да им докажа и които постоянно твърдяха, че фолклорът е на изчерпване. Не. Исках да докажа, че не е така. Източниците ги има. Въпросът е, че трябва да се намери. Трябва някой да се потруди. Трябва да се намери. А това, което аз забелязвам като изпълнител, защото аз и в ученическите си години, след това в студентските си, въобще и до ден днешен, продължавам да търся такива стари автентични песни, да ги събирам. На хората днес, на младите изпълнители, на тези, които сега учат и започват, не им се прави това. Някак си по-лесно им е да вземат готовото, да го малко пипнат що годе и пак да го изпееме. Нали? Това е нещо за мен, което това унищожава всъщност фолклора. Като аранжор, абсолютно съм се натъквал на подобни проблеми. Много изтъкнати български народни певци се споделя, ама то няма народни песни от нашия край. Или пък, примерно, предоставят песни, които не са от техния край, или пък песни, които са записвани многократно и тези песни са записвани от много известни, много добри изпълнители и се записват по един невероятно добър начин.
Така че абсолютно потвърждавам тези думи, че е въпрос на издирване, на търсене на източници. Има ги. Аз съм попадала в обратната ситуация. Намерила съм източник, издирила съм го и не искат да си дадат хората да песента. Да. Това също го има. Но пък ако не сме се докоснали до такива източници. Ама виж, когато човек прави това, той среща различните трудности, вижда различните ситуации, но не трябва да спира да го прави. Разбира се. И реално ето това е един такъв опит, един такъв завършек на нещо прекрасно. И всъщност ти си един от хората, които дават възможност на младите изпълнители чрез този сборник да обогатят своя репертуар. И да възпеят песни на нов глас. Но за мен аз би ги посъветвала да продължат това дело. Независимо дали ще ги издадат в писмен вид, дали ще ги издадат в звуков, важното е да ги запазим. Аз пък пожелавам на Ангел, понеже знам, че няма да спре да работи, да издирва още и да направи втори том с песни. Скоро очакваме да ги чуем тези песни. Не знам дали ще направя втори том, но искам да кажа на всички млади хора, че удовлетворението, което ще изпитат в крайна сметка, е огромно. И че накрая в тях остава едно усещане, че ти си сторил едно изключително добро дело, което добро дело ще бъде, ще остане след тебе и това добро дело ще бъде оценено. И е смислено. Да. По съдържание. Успех пожелаваме и още новости около теб следващия път. Благодаря ви. Успехи на вас. Благодарим. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.